Здравейте на всички, аз съм Зарко Раев и днес искам да си поговорим за аминокиселини. Но няма да говорим за типичните аминокиселини БЦАА, а ще говорим за ЕАА. ЕАА са включително и БЦАА. Това са аминокиселини, които за жалост тялото не може да произведе само. Именно за това си го набавяме чрез добавки. Една от най-важните функции на аминокиселините в човешкото тяло е синтеза на протеин и възстановяването на мускулната маса. Тоест, когато ние тренираме, ние разрушаваме мускулите и именно с протеина и аминокиселините ние ги възстановяваме и ги правим по-силни и по-големи. Именно за това приемът на протеин и аминокиселини като ЕАА и БЦАА, които, отново казвам, тук има и БЦАА, е изключително важен за спортиста. Освен това подпомагат за мускулния растеж, както и за здравите кости, което е много важно, защото самия мускул е върху костите, а костите ми трябва да са много здрави, за да издържат именно мускулната маса, която ние желаем. Какви са предимствата на ЕАА? ЕАА съдържа номер 1 БЦАА. Именно те подпомагат за мускулния растеж, възстановяването и изграждането на мускулната маса. Имате като хранителни стойности в една доза, която е 12 грама, имате в тази доза 10 грама протеин, като именно в тази 12 грамова доза се съдържат главните L-аминокиселини, които са L-левзин, L-лизин, L-долевцин, L-валин, L-треонин, L-хицидин и L-триптофан. Добавката се разтваря във вода, не е нужно да се разтваря в големи количества вода, по ваша преценка, но е хубаво да се разтваря с вода, а не с различни други видове напитки. Самия вкус от добавката може да се усети най-много. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се за канала на GMB и вижте останалите атлети какво искат да ви споделят, за какви добавки искат да ви споделят. И за тези от вас, които се интересуват от ЕАА, може да намерите долу линка в описанието. Благодаря ви за това, че гледахте видеото и до следващия път.